Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Мегафорс, това е Terraria Survival, епизод 2. И светът да зареди само. Надявам се да зареди бързо. Така. Бързо зареждам. Доколкото виждам. Така. То. Ето. И вратата ми се щупи. Ето, така. В момента е ден. Става ден. В този епизод мисля да покопая малко. Трябва да си направя факли. Така, ето 10 факли. Да направя и дървени платформи. Ще убия този слайм, защото мисля, че ще ми потребват още факли. Слайм. Не ме би. Тъп слаймча. Така. Тъпи слаймове. Ще ме убиеш, бе. Така. Готово. Така, сега да направя още факли. Така, 9 факли. И ето, дървени платформи. Ето го, луден платформ. Те се чупят с чука. Ето. Така, хора, извинявайте за този звук. Някой ми пише по скайп. Няма да му отговарям в момента. Защото все пак в момента снимам. И съм пуснал играта на цял екран сега. Да спирам. Не благодаря. Тук да обеля този стоун. Леле колко слайма. Така, стоунче. Толкова. Сместиме. Значи, тук да сложим дърт, да го запълня. Не мога да го сложа. Така. Достатъчно. Звукът от скайпа така се чу, защото много съм се усилил звука. Не, че ми трябва толкова силен звук, просто съм го усилил. Защото говорих с един приятел по скайпа, пък той не се чуваше много добре. Така. Тук да скопаем надолу. И така можем, като копаем надолу, да открием айрон и каквито са там руди. Ето тук има някаква дупка, на която не предпочитам да слизам. Или ще слезна, но ще я закрия. Ето така. Така. Закрито е. Долу виждам нещо светло. Би трябвало да е лава, но все пак да не рискувам. Може да изскочи някой зомби. Снимам до вечерта, защото през нощта няма какво да правя. Да убивам чудовища сега, както не знам как ще правят повечето неща в Терария, не е много разумно, затова аз през нощта седя в къщата, затова ще... Така нещо светло има там. Има и съндък.
Супер. Така ще отидам. В сундъка винаги има ценни неща. Не винаги, но повечето пъти. Така. Извинете. Така. Точно сега намериха да ми пишат хората. Защото сутринта не са били на линия и сега айде да пишем. Да, аз не им казах, че снимам, но... Следващия път ще ги предупредя. Не е било лава, било си нормално място. Така сега надолу. Малко гадно да се стри високо в тая игра, но... Тази игра доста прилича на Майнкрафт. И мога да го сложа. В тая версия са направили малко гадно, че нещата се слагат по-трудно. Добре, не мога да стигна до този чест 5 часа. И почти стигнах и мисля, че под мен има някаква дупка. Да, познах. Под мен има дупка. Което не ми харесва. Защото може да изскочи някой зомби. И долу няма нищо за късмет. Някой все пак да не се спалне, защото има едни червеи, които ходят по земята. Мостче. Така. Почти стигнах честа. И ура! Дано в него има нещо готино. Има 47 шурикена. Така. Защитно отваря, факли, супер. И... как се казваше? Така. Какво е това? Какво прави? Не мога да разбера. Еден. Онази отварка, която беше вътре, ми даваше... ме защитаваше. Шилд. Дано не дойде. Има едни червеи тук, които са много трудни за убиване. Пак. Гадно. За малко. Не, тук вече има чудовища, така че не предпочитам да следвам, мисля да справя минута на друго място. Сега ще отида за малко дърво. В тая мина голямо приключение. Гадното на мините в терария е ето това, че има дупки, в които повечето пъти има чудовища. Мен ме убиха 3 пъти в такава дупка, затова не предпочитам да слизам. То ни е малката къща. Както ви казах вече, ще снимам само до вечерта на играта. Затова сега да посъбера малко дърво. Така. Тук.
Когато започне да се стъмва, тогава ще се прибера и ще спра, защото да не става баш пък нощ. Защото когато нямате легло и не сте спали, щом влезнете в играта, ви спаунва точно там, където ви е спаунпойнта. А моя спаунпойнт е точно вътре във вратата, затова ми я чупи, щом влезна. И колко слайма. Така. Гадно. Поне ще имам за факли. Гел. И... Уха. Така. Колко ли дърва има в мен? Нямам никаква идея. Фраз. Но защо има толкова много слаймове? Може би ще разберете в следващия епизод. Не бе, възикам се. Така, става нощ. Така. И да ви кажа само, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте и довиждане!